Завете на всички лята съм Соник. Събия срещу някакъв грамадан тук. Да, това е началото на първата ми. За новия канал и само за сега това новото. Оу! Не само... Бой главата само не е. Сто главата са нацелила. Тя най опасна е. Ще ми спукаш мозъка и после трябва да плащам за 5 хиляди. Добре, то се струя. Що се грамадан? Имам тайна. О, ще е дое! Идиот. О, за сега се лупи. Е, пак не съм видела бойчета. Тук няма гравитация, мега. Главата трябва да се е. Мисля как... Е, но всяка ли става да се е. Само тем да ми не убиш. Бихме го! Това е добро начало и още едно... Двата! Тъй съм ги гледа, тя съм много добър. Хедлен, да, много съм добър. Карата кит. Не мога да иде, брат. Това беше хак. Добре. Ай, те са ме заобиколили, а не е честно. Контролите са много гадни! Аз следих! Добър хора, това ще се подобре на клипа, но не се интересува. И се видим с шалости. Малко. Малко. Не знам, не съм видял. Окей.